Слушай и си записвай. Не се ли грижи за лицето си, появяват се бръчки. Бръчките са нерви. Нервите водят до депресия, депресията до шоколад. Шоколад – калории, калории – килограми. Защо ти го казвам сега ли? Защото сега е перфектното време да се погрижиш за своето. Всичко, ама абсолютно всичко в сайта на Йенгес е на минус 50% по случай Деня на жената и това, че Йенгес стават на 4 години. И като казвам всичко, имам предвид дори и новите им продукти. Тези 60-секундни маски, които със сигурност ще превърнат в бестселър, тъй като аз ги пробвах и са просто... Както и новият им серум H-Freeze. Серумът съдържа мултипептиди, ниацинамид и снежна гъба, които изглаждат финните линии и осигуряват дълготрайна хидратация за по-плътен и ревитализиран вид. С 50% по-евтино ще откриете всички останали серуми в сайта им. И дай му всички. Както и всичките води за лице, както и най-добрите кремове, правени някога в историята на кремовете. Както и всичките им мицеларни води, почистващи продукти, продукти за грим, продукти за тяло, шит маски, пачове за очи. Абсолютно всичко е на минус 50% и да, обсебена съм и да, отивам за още.